Продължаваме с разговорите в нашето студио, свързани с предстоящите избори за 48-то Народно събрание. Сега при мен е Искра Михайлова. Добър вечер. Добре дошли, госпожо Михайлова. Добър представител вечер. На политическа партия Възраждане, водач на листата в 25-ти многомандатен избирателен район Стара Загора. 27-ми. Да. Аз греших, за което се извинявам. Сега да започнем с сериозния проблем, който съществува в Стара Загора. Става въпрос мариците, така наречените марици. Докъде стигнаха нещата, защото тези дни разбрах, че те са с рекордна печалба през последните месеци? Да, последните дни се коментира. Буквално за първото 6 месече има огромна печалба, която ги изстрела в топ най-печелившите държавни дружества в България, което, разбира се, осигурява и една възможност да се подпомага бизнеса, защото вие знаете, че всички помощи, подкрепата, която получава бизнеса, идва от точно тези печалби, които генерират държавните дружества. Въпреки това, което се случва, то се случваше и през 2021 година, през 2022 става все по-добре. Очакванията за второто полугодие на 2022 година са още по-добри по отношение на финанси, тъй като България е голям износител на ток в момента. Да, ама но в предстои нещо, да, което е много неприятно. В плановете и в стратегиите на държавата, които съществуват и са налични към днешна дата, и стоят обявени и продължава да се работи по тях, стоят две години, които са изключително притеснителни не само за нашия регион, за нашия регион по различни и много фактори, но и за България по отношение на енергийната сигурност и спокойствие на населението. Това са 2026 година, което е краен срок за приемане на намаляване на мощностите на централите с 40% спрямо 2019 година. Тук трябва да отбележим, че ако в момента тецовете работят на повече от 50% от капацитета си, през 2019 година това е било много по-минимално. Това е, може би, най-слабата енергийна година. Представете се, от най-слабата енергийна година в последните десетилетия на България, ние да трябва да отнемем още 40% капацитет. Това нещо е заложено, продължава да бъде заложено, вече е официализирано и в териториалните планове, които излязоха на финала на правителството на Кирил Петков и Асен Василев. Нали, то беше заложено от ГЕРБ като план и беше довършено, буквално ние бяхме довършени от следващия ГЕРБ. Накратко ще ви попитам, каква е позицията на страната ни по този въпрос и вашата на Възраждане? Възраждане сме категорични и ние от много години алармираме по този въпрос, че решението, което се представя като зелено, като някакъв изключително положително партньорство с Европейския съюз, някакво изпълняване на общностни ангажименти, каквото и да означава това, всъщност е изключително вредно за България и за българските граждани, буквално граничи с национално предателство. Няма как да обясним на разумен човек и той да повярва в тези думи, че закриването на едно печелившо дружество, което осигурява огромна част от подкрепата за бизнеса към момента, нали, в тази критична ситуация, която започна от COVID, нали, с ограниченията върху бизнеса, които бяха слагани от ГЕРБ по безобразен начин и преминава през неадекватното управление на енергийната криза на правителството на Кирил Петков и Асен Василев. От там нататък ние сме независими, тъй като тецовете работят с местен ресурс, това са лигнитните въглища, т.е. ние имаме затворен цикъл на производство. От там нататък какво можем да коментираме, че това нещо не е изгодно за България? Напротив, това е ние виждаме как и страни, които се отричаха от въглишните си централи, затваряха ги по-късно и публично, сега ги отварят и дори тръгват да градят и нови такива, защото това е един буквално неизчерпаем ресурс на места по отношение на добива на тези въглища. А ще ви кажа какво казва и в тази връзка Стив Ханке, днес е цитиран от Епицентър, политиките на Петков и Василев гарантират българска икономическа катастрофа. Възраждане има ли идея как тя да бъде преодоляна? На първо място трябва да продължа просто предходната си мисъл, за да стане ясно и на хората нещо. Последните години на нас ни беше обяснявано, на всички българи, като започнем от кабинетите на Борисов и стигнем до кабинета на Кирил Петков и Асен Василев, че едва ли не всички тези решения по отношение на въглишните мощности са взети.
там всичко е разписано, всичко е вече решено и няма какво да коментираме, то ще се случи. Ако си спомняте, последните месеци на предходното правителство се говореше за едни 22 закона по плана за възстановяване и устойчивост, които е много важно и спешно да бъдат приети, за да можем да усвоим едни... Да, ама не, както казваше така, Петко Мичаров. Сега трябва да кажем на зрителите на вашето предаване, че един от тези закони, които трябваше да бъдат приети, беше точно официализиране на позицията на България за това да бъде съгласна да прекрати 40% от въглишните мощности, които имаме. Да. Тоест, към момента ние не сме пред свършен факт. Към момента 48-то Народно събрание ще бъде ключово важно какъв състав то ще успее да асимилира, какво ще изпратят българските граждани там, хора с какви позиции по отношение на енергийната независимост на България и с каква адекватност по отношение на националната политика, защото там е възможно. Точно в 48-то Народно събрание, ако то има, да речем, някакъв нормален живот, или в 49-то, ако има предсрочни избори отново, да бъде решена съдбата на не само този комплекс, а на цялата енергийна стратегия на България. А имате ли виждане как целият този енергиен хаос в държавата може да бъде решен? Разбира се. Отваряне на нови ядрени мощности. Ние имаме такава възможност в България. Запазване на абсолютно пълния капацитет на въглишните мощности, които имаме в момента, производство на електроенергия от въглища, от АЕЦ. Разбира се, трябва да се мисли в посока и ВИ, но не може това да бъде основно по никакъв начин, защото в кризите, в които функционираме, единствените, които могат да ни извадят от тази ситуация, са АЕЦ и ТЕЦ. И това е ясно на абсолютно всеки, който има бегал поглед по отношение на това как се разпределя в микса произведената електроенергия. Другото, което днес коментираха и по много медии, по отношение на либерализирания пазар на електроенергия. Електроенергията, да. Има тук два много интересни аспекта. От една страна, битовите потребители още са на регулирания пазар. Но в стратегиите на предходното правителство и те все мисля, още... Мисля, че следващата година трябва да минем на свободния точно пазар. Така. Да. Остава така, че... А това е ужасно за нас. 2023, но това беше пропагандирано, прокламирано и от ГЕРБ, и от Продължаваме промяната, и от БСП, от цялата всъщност четворна коалиция. Демократична България няма какво да говорим. Те там са първи в тази посока по отношение на либерализацията на пазара. И днес вече са направени изчисления, които бяха и съобщени по голяма част от медии, че ако днес битовите потребители бяха на свободния пазар, една сметка за ток в момента щеше да бъде по-висока от една минимална работна заплата. Ето това са реалностите. Но поредица от политически партии, поредица от политически коалиции, поредица правителства продължаваха този ход. И аз ще ви кажа защо. Това не е защото те не знаят какво се случва. Те знаят, че ощетяват българските граждани, знаят, че ощетяват държавата ни. Но това са хора, това са организации, които са наръчно управление от чужди посолства. Това нещо го видяхме в последния парламент изключително ясно, не че не го бяхме виждали в предходни такива. Възраждане от своя страна е единствената в момента политическа организация, която успява да заяви категорично своята независимост от никакви чужди влияния. Тоест, ние сме единствените в момента, които бихме могли да се справим с тази поредица от кризи, която се създаде благодарение на изповядването на чуждите национални интереси и загърбването изцяло на българския такъв. Вашият председател казва, че вие може би ще бъдете първата политическа сила. По наши данни е така. Покачват се и вашите резултати от социологическите изследвания, но вашите опоненти казват, че това не е възможно да стане. На нас много пъти са ни казвали какво е невъзможно да направим и ние след това винаги сме го правили. Така че всеки има право на неговата трактовка, всеки има право да направи своята прогноза. Ние от Възраждане сме изключително последователни. Били сме, доказали сме го във времето, че това, което говорим, в крайна сметка го осъществяваме. Нашата посока е тази. Ние смятаме, че Възраждане трябва да управлява България, за да бъде България независима държава, която се занимава с интересите на българските граждани и отстоява българския национален интерес. И ние сме, за съжаление, казвам го наистина искрено, за съжаление, единствената политическа организация, която си позволява да заеме тази позиция в момента. Например, как ще се борите с инфлацията, тъй като днес Григор Сарийски, икономист, знаете, познавате го, каза, че до годината може би ще бъде 20% вече.
Имате ли планове как вие, като влезете в парламента и ако сте ръководна сила в този парламент, ще решите този проблем? На първо време трябва да се потушат редицата кризи, които бяха създадени буквално и изкуствено, и тогава ние ще видим реалната ситуация, която има в България. Защото имаше поредица от решения, които можеха да превантивно да спасят положението, да не стигнем до този хаос, в който в момента се намираме. От там нататък много бързо и спешно трябва да бъдат взети тези решения, за които в момента говорим, през законодателството по отношение на обезпечаването и на бизнеса, и на потребителите с това, което ние имаме като национален ресурс. Кризи не само в България, в Европа и в света има и няма да успеем, който и, нали, както и да иска да погледне оптимистично на нещата, няма да ни се случи така бързо да се справим с това, което ни се стовари буквално от една страна с пандемията, с това, че ние си ограничихме икономиката изключително много, след това с поредицата от кризи и с международната обстановка, която, за съжаление, България зае отново една позиция, в която вместо ние да останем неутрален така остров буквално на разума, да бъдем посредник за мир и за диалог между две братски на нас държави и да си отстоим икономическите интереси, да се спасим от една част от това, в което попаднахме съвсем изкуствено. На базата и сега да на си това, говорим което за вие казвате в момента, да, за пандемията, споменахте, бихте ли подкрепили нови ограничителни мерки за хората, ако започне да се увеличават случаите на коронавирус през есента? В никакъв случай никакви ограничителни мерки не бихме подкрепили, защото видяхме, че това, което ГЕРБ направиха с контролирането на пандемията, както те го наричаха, доведе само единствено до нищета в бизнес средите и буквално в бита на хората. И нищо друго не направихме. Отделно какво, аз не знам кой ще го пропагандира това ограничаване, защото доскоро тези, които обясняваха, че трябва по 60 пъти на ден, нали, да се мият ръцете, не знам какво се дезинфекцира, в момента стоят и протестират да не се къпем. И аз не знам тези хора, как, нали, кой ще го предложи, кой ще ги предложи тези ограничителни мерки или пък някакви превантивни мерки, защото те в един момент ще попадат в тежка шизофрения. Да. Искам да ви задам доста въпроси, но знаете, че времето е лимитирано точно в тези случаи. Трябва ли да преговаряме с Газпром за незабавно газ? Незабавно, не само да преговаряме по договора, който съществува, а трябваше месеци по-рано да сме започнали преговори по нов договор, защото за да се случи един такъв договор понякога от нея, последния път на България от нея 10 месеца за 10 години договор. Това е ключово важно, защото, ето, например, Сърбия днес е излезнали с статистика, че те получават газ на една от най-добрите цени в Европа, да не кажа най-добрата. Защото така са си направили договора. Не само Гърция. Сърбия. Да. Сърбия, извинявайте. Сърбия, да. Но това е въпрос на преговори от страна на България, защото последния път, когато се преговаря по договора, условията, които се залагат и не са до край най-добрите, които са за България, всъщност идват от страна на нашето правителство, а не на Русия и на Газпром. Много политици се втурнаха сега да помагат на бедстващите и да изриват кал. Дали ще можем обаче ние да изриваме от себе си? Тези политици, които се втурнаха да помагат, спираха си кампания. Аз ги слушах, ГЕРБ, спираме си кампанията, отиваме да помагаме. Сега Кирил Петков с някаква кофа, с охрана и с камери, нали, се движи, защото нашите хора са там от вече няколко дни. Аз самата бях в село Богдан преди няколко дни. Тези хора, вместо в момента да правят ефтин пиар, защото те буквално отиват с камери и с екипи там, нали, можеха да спрат дървената мафия, за която ние от Възраждане алармираме години наред. По времето на ГЕРБ имаше толкова много случаи, стотици сигнали са подавани, колко граждански организации се заемаха, следиха и правиха и репортажи, и подаваха сигнали. Ние от Възраждане сме изписали изключително много документи към областни управители, към кметове, към горски стопанства. По всякакъв начин сме се опитвали да
накараме властта, тези, които са на власт, да вземат отношение по изсичането и нерегламентирането такова на горите. Днес Евдокия Манева, бивша министърка на екологията, каза, че изсичането на горите е една от основните причини. Разбира се, че е това. Ние това нещо го говорим от години. Даже при вас тук във вашето студио сме го коментирали, когато имахме проблема с златодобива, когато трябваше да се оголи една цяла 154 квадратни километра от гората, но тук става въпрос и за незаконната сеч. Кореновата система поддържа, предпазва от ерозия на почвата, спира тази вода. Но трябваше да стигнем до тази трагедия, за да започне да се коментира, и сега четох заглавия, че започват проверки за незаконна сеч. От 10 години е ясно, че има такава. От повече е ясно, че има такава. Това са проблемите, които са назовавани от и българите ги виждат с очите си на властта. Какво ще направите вие като представители на Възраждане в парламент? Безкомпромисни ще бъдем по отношение на това. Точно на това ние в нашите организации, точно в нашата област сме се занимавали. Да. Имали сме такива казуси, имаме и този опит. Така че трябва да се направят проверки, трябва да се установят, трябва да има санкции незабавно и веднага това нещо да бъде прекратено под каквато и форма то да се случва, защото те по много атрактивни форми се случва. Само да спомена и на зрителите и на вас, че 1905 година е започнало засаждането на тези гори. Преди това там са били голи хълмове на планината. Да не стане така, че пак да се наложи да се започне от начало. Да ви кажа, има и друга статистика до 90-та година за качеството на горите и сега като количество горите са останали същите, така се води по статистика, но като качество те са с 50% по-ниско качество от 90-та година до сега. И това е по причината изсичане и незалесяване. Добре, сега имате 2 минути да останете сами с зрителите и да ги убедите да гласуват за Възраждане с бюлетина номер 14. И най-вече за вас в 27-ми многомандатен избирателен район Стара Загора. Навсякъде Възраждане е най-достойният представител на политическата класа, ако въобще можем да наречем класа, в момента съществуващите политици в България. Възраждане се отличава с това, че всяка една дума, която ние сме изрекли през последните 7-8 години, откакто нашата организация съществува, ние сме се борили да я отстоим по всякакъв начин, било в Народното събрание, било извън него. Аз мога да призова българските избиратели само към едно нещо, към разум и към това да наблюдават дали думите съответстват на делата на дадените политици. Избора е в техни ръце. Ние не можем по никакъв начин да кажем какъв трябва да бъде той, но това, което очаква България в следващите месеци, е много страшно. И следващото представителство в Народното събрание ще бъде ключово за решения, които ще бъдат години напред важни за българската държава. Така че много хубаво трябва да се мисли в тази посока. Кой ще защити българския национален интерес и кой ще застане отново, както беше до сега, в редица правителства на страната на чужди влияния. Благодаря. Това беше Искра Михайлова, представител на политическа партия Възраждане с номер 14 в бюлетината. А тя е от 27-ми многомандатен избирателен район Стара Загора, водач на листата. Благодаря. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.